Здравейте на всички! Днес ще направим една релаксираща тренировка далече от шума на града, в планината, близко до рекичка. Ще тренираме тай чи и ще се потопим в естествената красота на природата. Така че нека да сложим коланите и да се подготвим за едно невероятно приключение. Излизаме извън града и очакването за това, което предстои, е наистина вълнуващо. Стигнахме нашата дестинация, спокойно място край реката в сърцето на планината. Звукът на течаща вода и шумоленето на листата са невероятно успокояващи. Тай чи не е просто физическо упражнение. Това е начин за свързване на ума, тялото и душата с природата. Бавните и плавни движения помагат да се намери баланс и спокойствие в тази красива среда. Докато изпълнявам всяка поза на тай чи, усещам дълбока връзка с природата около мен. Лекият бриз носи със себе си усещане за спокойствие, докато изпълнявам всяко движение. Тай чи е свързано с подобряване на вниманието и фокуса. Бавните движения помагат да намерите усещане за присъствие и спокойствие. Когато започваме нашето пътуване обратно, не мога да не се чувствам благодарен за това обогатяващо преживяване. Планините имат начин да подмладяват душата и се надявам, че сте се насладили на това пътуване толкова, колкото и аз. И така, денят на спокойствие и приключение приключва. Благодаря ви много, че се присъединихте към мен в това пътуване от града до планината, в което тренирахме тай чи и се наслаждавахме на спокойни моменти в природата. Ако видеоблогът ви е харесал, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала. В описанието под клипа ще
ще оставя адресите, на които може да ни намерите. Така, до следващия път бъдете спокойни и продължете да спортувате.